Honda Accord 8 генерация, добавихме китайска мултимедия, която в случая е във вид на 9-инчов дисплей към фабричната аудиосистема на колата. Добавяме видео, добавяме музика от всякакви аудио-видео формати и чете, в случая 24-битов флаг. Добавяме навигация, Google Maps или Waze или кой каквото иска да си ползва. Bluetooth hands-free, макар че колата може да си има, може да си няма. Тук интересното е, че освен това, което ние добавяме, може пълноценно да използваме и фабричната система. Сменяйки станциите, може да си използваме 6-дисковия му ченджър. Може да ползваме USB-то на колата. И когато сме на AUX, ползваме целият пълноценен Android с всичките му екстри, нали, които може да се сети човек, плюс камера за заден ход, в случая HD камера. Спасибо.